И същият този свят дух, който онази сутрин доведе Симеон при Христос, ви е довел днес вечерта тук, защото вярвате на обещания свят дух. Той е задължен да се изпълни обещанието си към вас, както го е изпълнил и при Симеон. Точно така, защото Той е Бог. Той трябва да изпълни Словото си. Мога да си представя Симеон. Той се е молил, той е жадувал да види Христа. Вярвал е в това, което е казвало Словото. В сърцето му е имало мечта да види Христа. Той е вярвал в това. Както е казал Давид, бездна призовава бездна. Много от вас вярват в Божието изцеление, нали? Вярвате ли в Божието изцеление? Факта, че вярвате, значи, че Божие изцеление съществува. Когато дойдохме тук в Америка, намерихме индианците. Те са се кланяли на слънцето, на природата, на нещо, защото в него, във всеки един, е имало желание да го прави. Като човек е осъзнавал, че има Създател и в сърцето му е имало нещо, което го е карало да се покланя. Така е с всички смъртни. Можете да обожествите колата си, професията си, домът си или нещо друго. На нещо се кланяте. Ако имате някакъв идол, отстранете го. Позволете на Исус Христос да заеме първото място. Оставете го във всичко да е пръв. Тогава гладът ще бъде задоволен и, както казва Давид, бездна призовава бездна при шума на твоите водопади. Така че бездна призовава бездна. Например, ако има тук някаква пропаст, която вика, тогава трябва да има някъде пропаст, която ще отговори. Ще го обясня още веднъж. Много обичам природата. Когато съм в гората, наблюдавам залеза на слънцето, слушвам се в гласовете на животните, в рева на дивите животни. Моята майка е полуиндианка. Затова в кръвта ми има нещо, че обичам природата. And when I hear the call from the wild, there's something that sets my soul afire. I can't help it. Преди известно време бях в Колорадо. Стоях на върха на една планина и наблюдавах една орлица, която принесе върху крилата си малките си от гнездото на една зелена поляна. После отлетя и кацна високо на една скала. Бдеше. Наблюдавах я с далекоглед. Коня ми беше вързан за едно дърво. Казах, о, Господи, обичам това. И като че ли усетих нещо. Някога били ли сте при орлово гнездо? Направено е от остри клечки и подобни неща. Тия малки орлета трябва да ходят по тези пръчки и тръни. Друго не познават. Но в един ден майка им разтвори крилата си, те се хванаха за тях и отлетяха. Наблюдавах тия млади орлета. Те имаха 50-но съживление. Търчаха по меката трева, тук и там, клъвваха по нещо, прескачаха се и бяха абсолютно безгрижни. Помислих си, точно така е. Приличат на човек в старото гнездо на света. Не знае нищо друго, само това, което му дава дявола. Един ден обаче Бог го взима и го поставя в сенчесто зелено пазбище. О, колко е радостен, колко е свободен, няма нищо, което да го заплашва. Казах си, как е възможно тия малки момчета да не се страхуват от нищо? Те въобще не съобразяват, че наоколо има хищници. Обаче от време на време поглеждаха нагоре към майка си, която стоеше и ги наблюдаваше. Помислих си, слава на Бога, така е добре. Той ме е взел от гнездото на света, встъпил е горе в слава, седи на престола на величието си, бди над своето наследство и внимава да не му се случи нищо лошо. Ако към тези малки орли би се приближил хищник, тя би го убила. Така е. Оставете Сатана да се допре до вярващия и ще си има работа с Исус Христос. Така е. След известно време, като наблюдаваше с величествената си глава от най-високата скала, от която виждаше всичко, изведнъж нещо забеляза. Наблюдавах я с силен далекоглед, който увеличаваше 10 пъти. Вдигна главата си, изпитваше въздуха. Мислих си, какво означава това? Далеч на север се развихи буря. Започна да гърми.
Тя издаде глас и полетя надолу. Разтвори крилата си, кацна и всяко едно от тия малките бързо притича към нея. Може би така са били получени преди да напуснат гнездото. Те захапаха с малките си клюнчета перата на крилата, прилепиха се за нея и така се държаха здрави. И тя се издигна с това малко ято орлета в своите крила. Излетя срещу вятъра, който духаше със скорост около 80 км в час, влезе в една скална пукнатина. Плачех като малко дете. Мислех си, в един прекрасен ден, когато свърши това съживление, той ще слезе от своята слава, ще разтвори своите големи крила на мощта си и всички тия малки орли ще се хванат за него и ще полетят към великолепието. Бездна призовава бездна. Ако има бездна, която вика, трябва да има и бездна, която отговори. С други думи, преди тук да са растяли дървета, е трябвало да има земя, на която биха могли да растат. Бог не е сътворил дървото за земята, а е сътворил земята за дървото. Сътворил е земята и е заповядал да роди дърво. И земята е чакала, докато дървото поникнало. Преди рибата да е имала перки, трябвало е да има вода, в която би могла да плава. Причината за тези перки е водата, в която тя може да бъде използвана, перката. Всичко, което имаме, е с някаква определена цел. Преди известно време четах за едно момче, което е ядяло гумите от моливите. Изяло всичките гуми, които намерило. Дори изял педала от колелото. Не може ли да разберат какво не е наред с това дете? Лекаря в болницата го прегледал и се установило, че това тяло се нуждаело от фосфор, а гумата съдържа фосфор. Разбирате ли? Ако в него е имало нещо, което се е нуждаело от фосфор, трябва някъде да има фосфор, който да задоволи тази нужда. Разбирате ли какво имам предвид? Ако бездна призовава бездна, преди да има призоваване на бездна, трябва да има бездна, която да отговори. Сигурно е, че преди време сте били грешници. Може би сте били в формална църква, която не вярва в кръщение в Святия Дух, но сте чули посланието. Във вас е имало нещо, което е очаквало повече от Бога. Може да сте живели с простени грехове пред Бога, но сте искали да бъдете покръстени в Святия Дух. И причината за това, че искате да бъдете покръстени в Святия Дух, е, че Святия Дух е тук за вас. And then the very reason that you're here tonight, you believe in divine healing. And if there was even taught in the Bible, if you group of people believed in divine healing, there has to be a fountain open somewhere, or you'd never have the desire for it. If you've got the desire to be healed by God, there's a... Това е така, защото бездна призовава бездна. Точно така е било и с Симеон. Знаела, че Христос ще дойде и че той ще го види според Божието обещание, преди да умре. И забележете, Симеон е бил доведен, не е ли странно? Когато Исус дошъл, Святия Дух е завел Симеон право при Христос. Същият този свят Дух, който е дал обещанието. Святият Дух, който е обещал Божието изцеление, ви е довел днес вечерта тук, точно при източника, който е отворен за всеки, който иска да го приеме. Точно сега. Същото ръководство на Святия Дух. Той води Божиите синове, които вярват на Божието обещание. Разбирате ли ме какво ви казвам? Всеки един от вас, синове и дъщери на Бога, сте били доведени днес на това място, защото вярвате на Божието обещание. Като си помисля само, там е имало една стара жена. Казано е, че е била сляпа, казвала се Анна. И е очаквала идването на Месия. Бог е бил задължен да й покаже Христос. И Святия Дух дошъл върху Анна. Виждам как тази сляпа жена, водена от Святия Дух, минава онази сутрин през храма. Подминава хората, които са там, и спира точно до източника, при който я довежда Святия Дух. Да,
Той е тук днес вечерта. Той възкръсна от мъртвите. Дава ви обещания. Святия Дух ви е събрал тук. Ако не беше ви довел тук, щяхте да бъдете някъде в света. Вие обаче седите тук, в тази гореща сграда и сте в очакване. Очаквате Исус да се изяви, да потвърди своята слава. Очакване. Ако очаквате да намерите нещо, да критикувате, дяволът ще ви даде много материал. Със сигурност ще получите това, което очаквате. Някой от вас си казва, ако не бъда изцелен в молитвената редица и ако не видя нещо необикновено, няма да повярвам. Ще получите това, което очаквате. Аз очаквам днес вечерта да видя как Святия Дух идва, изявявайки своята мощ в тази сграда. Ще бъдете покръстени в Святия Дух, грешници ще дойдат при Голгота и ще се покаят, болни ще бъдат изцелени, ще станат най-различни знамения и чудеса, защото Исус Христос го е обещал. А аз вярвам в Неговите обещания. Да се молим. Отче Небесни, тъй като Твоето Слово е истина, потвърди Словото си чрез знамения и чудеса на възкръсналия Исус. Знаем, че когато е бил на земята, не е имал претенции да бъде велик мъж. Единственото, което е искал, е било да му покажеш какво трябва да прави. Той е познавал мислите на хората и състоянието им. Знаел е, че жената, която се е докоснала до края на дрехата му, е имала кръвотечение. Стояла е там и е знаела, че не може да се скрие, защото Исус я е гледал. Казал, твоята вяра те изцели. Отче, ние знаем, че Той е тук тази вечер, защото го е обещал. Нашето доверие е закотвено в Него, в Словото Му, и ние много пъти сме наблюдавали потвърждаване на Неговото възкресение чрез различни изяви между своя народ в своята си църква. Отче, дай да бъдем носители на светлината в този век, така че когато тази драма стигне до своя край и всеки един от нас се намери пред Теб и това голямо платно се постави и живота на тази генерация ще бъде показан. О, Боже, дай тогава да мога да чуя своя глас, който вика срещу безправието и призовава хората да вярват в Христа, Божият Син. Благослови тази вечер тия хора. Те стоят тук в тази жега и аз се моля, о Боже, да им дадеш особено благословение, дано успокояващата мощ на Святия Дух да отнеме всички мисли за тази жега и освети своя служител, Господи, точно сега за молитвеното служение. Отче, в покорство те моля, благоволи да покажеш на всеки своята прекрасна, могъща сила. И ако Твоя слуга днес вечер е намерил милост в Твоите очи, то постави моята недостойност на страна и влез Ти, Исусе Господи, и говори на своите хора. И когато живота на тази земя премине, последната молитва казана, когато всички боеве свършват и дима се разпръсне, когато оръжията ще бъдат хвърлени на страна, Библиите затворени, и ние пристигнем горе в Твоя дом, тогава ще изгрее онази велика, вечна утрин, блестяща и ясна, когато избраните ще бъдат събрани в своя дом на небето, както казва поет. Господи, ние можем да видим как е подготвена онази маса, 1000 метри дълга, как седим на онази вечеря, как седим един срещу друг, ранени ветерани от боевете, как стичат сълзите по бузите ни и как влиза кралят в своята красота и святост, върви покрай масата и избърсва сълзите от нашите очи. Казва, не плачете повече, всичко вече премина. Влезте в радостта на Господа. Всичкото усилие на дългия път ще ни се вижда нищожна, когато стигнем до края на пътя, Отче. Помогни ни днес, Господи, да забравим нещата от миналото и ни дай да воюваме в знамението на високото призвание. Нека Твоят Дух да дойде тук и да изяви на тези хора Твоят Син Исуса Христа, докато аз, смъртният, се опитвам да им известявам Теб, като този, който е същият вчера, днес и завинаги.
Затова молим в името на Исуса, Твоят възлюбен Син. Амин. Бог да ви благослови. Простете ми, че сега пред служението за изцеление се държа като дете, но нещо ме хваща за сърцето, когато говоря за него. Помня как ме повикаха проповедниците, когато разбраха, че от ранно детство съм имал видения. Казаха: Били, не се занимавай с тези неща. Това е от дявола. И понеже бях така получаван, отчасти вярвах, че виденията не са от правилната страна. Но след това самият той дойде и ми изяви кой е той. Знам, че сега е тук, знам, че присъства на това място и знам, че го обичам. Мисля си, как би било възможно да съм от дявола и същевременно толкова много да обичам Исус Христос. Как би могло сърцето ми така да кърви за Него? Та Той знае сърцето ми. Той дойде и ме получи и аз му повярвах, защото всичко беше в съгласие с Божието Слово. Техните думи обаче не са в съгласие с Божието Слово, но живеем в такова време. А сега, християнски приятели, искам да ви обясня нещо. Когато понякога ме хване, може би се питате какво ми става. Не мога да го обясня. Нямам никакво обяснение, но така отслабвам, че едва стоя на краката си. Независимо, че примерно съм се молил само за един или двама души. Може би не ви е ясно, но четете писанието. Там е обяснение. Мисля, че беше пророк Данаил, който имал видение и после няколко дни боледувал. Така ли? А когато онази жена се е докоснала с вяра до Христос, той се огледал да види кой е той и казал: чувствам, че сила излезе от мен. Хора, това не съм аз. Не, аз съм само човек, най-голям грешник, но съм новороден и подарен на вас, хората, на пълното Евангелие. Чрез милостта на Бога мога да ви наричам свои братя и сестри. Аз ви обичам. Тази вечер не съм тук, за да бъда видян и чут. Причината не е и в финансите. Аз съм тук единствено поради това, че обичам Исус, обичам вас и вярвам, понеже сте приели поканата, че мога така да му се предам, че да може Той да извърши чрез мен нещо, което ще ви накара още повече да го обичате и да му вярвате и да бъдете изцелени. Това е единствената цел, с която съм дошъл. Бог да ви благослови. Бог да благослови и вас, проповедници и търговци на пълното Евангелие. Казвам ви всичко това, преди да е станало и да отслабна така, че да трябва да напусна подиума. Бих искал да ви кажа с Богом и Бог да ви благослови, и ако никога повече не ви видя на тази страна на реката, ще се срещнем в онази сутрин там и ще имаме същото свидетелство, както днес. Обичам Исус. Сега за виденията. Истина е, че Бог ми дава видения. Пред мен лежи Библията. Бог ми е свидетел. И всички тези хора. Така че аз мога да кажа или да обясня само това, което Той в своята милост ме остави да кажа. Затова молете се за мен. И още нещо, искам да ви помоля. Ще ходя в Африка, Индия, Палестина и Германия. И помня как изглеждаха тези земи. Вярвайте ми, магьосниците и всички тия хора, обладани от демони, провокират така, че човек трябва съвсем точно да знае какво да каже. И когато духът горещи ветрове и има преследване, ще мисля за това, че във Вашингтон някой се моли за мен. Искате ли да ми обещаете? Ако да, вдигнете ръцете си. Благодаря. Бог да ви благослови. Горещо благодаря. Мисля, че снощи бяха раздадени 100 молитвени билета. Числото или буквата беше Y. И мисля, че вчера повиках първите 15. Сега искаме да извикаме няколко души от следващите и ако днес има голяма вяра, можем да съставим 2 или 3 групи. Моля ви за вяра. Колко от вас нямате молитвен номер и бихте искали днес Господ да ви изцели? Вдигнете ръцете си. Вие нямате молитвен номер.
Много сте. От всякъде виждам ръце. Бих искал да ви попитам нещо. Може би ви виждам за пръв път. Жалко, че не можем да имаме по-дълго събрание. Тогава бихте се научили как да приемете изцелението си. Много пъти, когато хората биват изцелявани, тумора е демон. Всяка болест е от дявола. Бог не наказва своите деца с болести. Това е от дявола. Сатана не може да изгонва Сатана. Може би ще кажете, дявола също изцелява. Исус казва, че не е способен. Казва, ако дяволът изгонва дявола, царството му е разделено. Затова не може. Само Бог може да изцелява. Клиниката Майо е известна и авторитетна. Те казват, ние не твърдим, че можем да изцеляваме. Ние можем само да подпомогнем природата. Има само един изцелител – Бог. Те могат да зашият някое место от тялото ви, но не могат да го изцелят. Могат да го зашият. Зъболекаря може да извади зъба, но кой ще изцели раната? Лекаря може да оперира апендикса, но кой ще изцели разрязаната тъкан? Бог. Медицината не може да сътвори нова тъкан. Медицината е само в помощ. Бог е изцелител. Лекаря може да ви привърже ръката, но от това не сте веднага изцелени. Той прави това, което се е научил и както се е научил. Той ще обработи раната ви, но оставя на Бог да я изцели. Така е. Всяко изцеление е от Бог. Така че просто му вярвайте и един ден живота от тези тумори ще си отиде. Демоните ще излезат, после тумора ще умре. Ако от вас излезе живота, умирате телесно. Живота би си излязъл, но тялото ви остава още тук, намалява се. Ако има тук някой, който се занимава с мъртви тела, той знае, че човешкото тяло, месото, се намалява, когато излезе от него живота. Някои от вас са ловци и знаете, че ако убиете животно и веднага го претеглите, и ако след това го претеглите още веднъж на другия ден, ще видите колко е по-леко. И ако го оставите да лежи 2-3 дни, става по-тежко. Така че когато тумора умре, демона излиза от него. Така е и с рака, пердето, глаукомата и т.н. Демонът, който е живота, излиза. Всяка личност започва да се развива от една клетка. Клетките започват да се развиват и към тях се прибавят следващи според вида на живот, който е в тях. Клетка на животно създава животно. Клетката на птица създава птица. Всичко винаги според вида си. Но демона, който е в тумора, започва да увеличава клетките. Не е само в тумора. Например, при рака започва да оголемява клетките все повече и повече. Сега вече има живот и е живот точно както сте се развивали в тялото на своята майка. Същото е. Така че този живот не е вашият живот. Той е чужд живот. Вие сте получили живот, за да живеете. Обаче този живот води към смърт. Или по-точно, това е дух на смърт. Това е смърт. Не ви принадлежи. Преди това не е било там, а сега е тук. Ами кой го е поставил там? Има само един, от когото идват тези неща, и това е дявол. Той е зародиш. Рака, тумора и всички тези неща се развиват от зародиш. Вижте, когато пердето умре, когато този дух излезе, хората викат, виждам, виждам, а на другия ден виждат още по-добре. Приблизително за 72 часа настъпва разлагане. Затова Исус по-рано възкръсна. Клетките не са се разпаднали. Той е възкръснал преди да минат пълни 3 дни и 3 нощи. Знаете, че той е умрял петък след обед и е възкръснал неделя сутринта, защото Давид е казал, няма да оставиш душата ми в преизподнята, нито ще допуснеш угодникът ти да види изтление. Клетките започват да се разпадат след 72 часа. При много болни започва да подпухва тумора става по-голям и естествено сърцето, кръвообращението трябва да го чисти. Вчера вечерта при мен дойде една жена. Изглеждаше свята, истински набожна жена. Каза, че има рак в косите си или под косата. Погледнах я и чрез Святия Дух и казах, че има рак в главата си и че ще изчезне. В същия момент отпадна. Ако не се лъжа, днес е тук в шише с спирт. Такива случаи сме имали хиляди. Тук ли е тази жена? Можеш ли да станеш? Помахай с ръка, за да могат всички да те видят. Ето я, там стои. Виждаме пред очите си как стоеше тук на подиума. Тумора избеля и падна на земята. Това е чудо.
Така че, ако живота излезе, тумора е мъртъв. Но ако той е вътре, не може да отпадне. След като умре, той ще бъде там още няколко дни. Ще започне да се смалява и клетките ще започнат да се разпадат. После имате температура. Естествено, защото това е инфекция. Сърцето помпа кръв и прочиства тялото. Там има къс месо, който е свободно в тялото. Пациента се разболява и казва: ах, колко добре се почувствах на подиума и после в следващите 2 дни, но мисля, че загубих изцелението. О, брате, сестри, това е най-добрият знак за това, че сте били изцелени. Щом почнете да се съмнявате, неверието ви ще върне болестта, точно така, както вярата ви е донесла изцелението. Така ще стане. Припомнете си какво казва Исус. Когато нечистият дух излезе от човека, скита се по безводни места, после се връща със 7 други духове. Така ли е? Добрият стопанин на дома бди. Вярата изцелява. Все едно как се чувствате. Не е важно какво чувствате, но е важно какво вярвате. Исус никога не е казал какво чувстваш, но вярваш ли? Бог да ви благослови. Добре, да видим сега. Мисля, че вчера раздадохме 100 молитвени номера. Едва ли някога ще можем да вземем всички. Да вземем днес последните 15. Кой има номер 85? Бихте ли вдигнали ръката си? Добре. Номер 86? Добре. 87? Къде е 87? Ако е тук, моля, изправи се да те видя. Вижте, може да не може да стане. Може някой да са на носилка или са неми и да си казват: никой не ми помага. В канцеларията си има много документация за такива случаи. Казват: бях там, ти викаше това и това, този и този номер и никой не ми помогна. Може и да са глухи. Гледнете номера на съседа си. Може да е глух и да не чува. 87. Благодаря, сестра. 88. Кой е с номер 88? Тук ли е? Добре. 89. Can you get up? 89? Is it stand up for 89? Or 89? Добре. 90. 90. Now, with everyone in here, if you just do now, he says... Сега, всеки от вас направете сега точно това, което той ви казва. Каквото и да е, направете го. Само го направете. Аз съм ваш брат, обикновен човек. Ако сега дойде той и реши да използва това немощно тяло и достатъчно го благослови, като остави Святия Дух да действа чрез него, ще видите Исус Христос да се движи в това събрание. Абсолютно все едно е колко пъти той ще даде потвърждение. Ако вие не му вярвате, нищо не може да направи за вас. Така ли е? Все едно, дори ако той застане до мен и да можете да го видите, ако не ми вярвате, нищо не мога да направя за вас. Моите думи ще бъдат точно тези, които той казва в Словото си. И аз искам да се моля от цялото си сърце Бог да ви помогне. Възможно е тук да има майки, бащи и тъй нататъка, които са болни, тъжни и се нуждаят от помощ. И аз ще се моля Бог да ви помогне. Добре, изправете се сега тук в редица. Сега нека всички склоним главите си. Добри ни Отче, молим Ти в името на Твоя Син Исус Христос. Нека да дойде сега Святия Дух и да потвърди делата на Исус Христос. Благослови своите хора и ги изцели. Окуражи ги и ги направи здрави и щастливи. И сега, Отче, Ти знаеш, че Твоят служител е слаб. Не знам какво трябва да кажа или да направя. Всичко съм направил според Твоята заповед и вярвам, че Ти ще бъдеш тук днес вечерта, за да помогнеш на тези хора, да ги изцелиш и да ги благословиш. Отче, ако изпратиш Святия Дух да дойде върху Твоя служител и изявиш тези неща тук, какво и как трябва да правя, ще бъдем много радостни и щастливи. И цялото това събрание ще повярва в Теб, като едно сърце и една душа. Отче, като Твой служител моля, нито един човек да не напусне тази сграда слаб тази вечер. Нека всеки един да си тръгне изцелен и пълен с радост. Дай го, Отче Небесни. Моля се с милост в сърцето си, с хваление в името на Исус Христос. Амин. Много пъти, ако е някой там при тези лампи, ако може да ги обърнете, някога Святия Дух идва
Много от вас сте виждали тази снимка. Ако дойда пак някога, ще ви донеса няколко от тях. Както каза днес брат Мор, фотографирано е няколко пъти. И вярвам, че имате и тези книги. Имах от тях 2 кутии. Сигурен съм, че сте радостни за това. А сега погледнете там и ще видите друга снимка с тази светлина, как е слезла по-надолу. Снимката е направена от фотограф от един ежедневник в Камден, в Аркансас, но не е автентична, както тази от Американската асоциация. И когато я публикуваха, стана известно. Там е имало 1000 души. Преди известно време бях тук при реката и покръстих 500 души. След едно съживление. Точно тук слезе и хората бяха в изстъпление. Беше нещо като силен гърмеж и като огън. Моля се и днес вечерта, ако намерим милост у Бога, да се яви пред това събрание видимо. Ще разберете, че за някои очи ще бъде видимо, а други може и да не видят нищо. Не го искам, но е така. Йоан даде свидетелство, че е видял Святия Дух над Исус, нали така? Това не значи, че и всички останали са го видели. И мъдреците са следвали звездата. Вярвате ли го това? Тя е минала над всички звездобройци на тогавашните обсерватории, на целия свят, по цялата орбита от изток. Минали са седмици и месеци. Те са наблюдавали през цялото това време по цели нощи. Така са определяли времето. Но никой, освен мъдреците, не са я видяли, защото те са я очаквали. Очаквайте днес вечерта Христос и ще го видите. Господ Исус да ви благослови. Добре, Били Пол, брат Мор и другите, готови ли сте? Така. Всички 15 тук ли са? Стоят ли всичките 15 тук в редицата? Вие останалите, които нямате молитвен номер, бих искал много да внимавате сега и да имате вяра. Вярвайте като онази жена, която се е докоснала до дрехата му. Той се огледал и казал: твоята вяра те изцели. Вярвате ли, че той днес е същия? Вярвайте като онзи малък нещастен слепец в множеството, който седял на стената в Ерихон и викал: смели се за мене. Най-вероятно Исус да не е чул вика му, обаче е усетил вярата му. Когато се обърнал към хората, казал: защо лоптаете в сърцата си? На жената при кладеница казал: иди и доведи мъжа си. Казал е: не мога да направя нищо, само това, което виждам Отец да прави. Искам да ви попитам нещо. Ако това, което ви казвам, е истина, тогава Бог е задължен към своето слово. Не към мен, но към своето слово. В такъв случай Той ще го изпълни точно така, както го е обещал. И когато го направи, всички вие, които още не сте приели Исуса, ще го приемете. Искате ли да го приемете? А вие, които стоите тук и виждате Неговото милосърдие към останалите, вярвайте, че Той ще се смели и за вас, ако му вярвате. Само се молете и кажете: Господи, вярвам, моля те, изцели ме днес вечерта. И Бог ще го направи. Само преди малко време напуснахме Африка и след няколко седмици пак ще се върнем там. В Африка, Индия, Палестина и Германия, за да изпълним заповедта. В Дурбан, в Южна Африка, в едно от местата, на които служихме, след като хората видяха как Святия Дух мощно действаше върху тези от молитвената редица, 30 000 души приеха Исус за свой личен спасител. Затова вярвам, че трябва да вземем Божието Слово като водач и да отидем да проповядваме Евангелието по целия свят. Евангелието не е дошло само чрез думи, но в доказване мощта на Святия Дух. Бил съм в много земи. Казваха: не искаме никакви мисионери, ние знаем повече от теб, но това, което искаме е да видим някого с достатъчно вяра, за да може Божието Слово да бъде потвърдено. Това искат да видят. Тогава се обръщат и намират Христа, защото това е начинът да могат да вярват. От цялото си сърце благодаря на Бога, че днес вечерта тук има няколко души, които ще видят, че Исус е същият.
И моята молитва е, нека Господ Исус Христос от Назарет да благослови всеки един от вас. Никога никой човек не е търсил Бог. Бог е търсил човека. Никъде по света човек не е търсил Бога. Бог го търси. В началото, когато човек в Едемската градина паднал, проявила се основната му черта. Скрил се. И Бог е отишъл при него. Исус казва, никой не може да дойде при мен, ако не го привлече Отец. Най-напред Отец трябва да го притегли. Искам да ви обясня нещо. Да се виждат видения. Колко от вас сте сънували сънища? Да видим ръцете ви. Горе-долу 2/3. Вярно е, че някои хора не сънуват. Казвали са ни, че това е подсъзнание. Има съзнание, има и подсъзнание. И това подсъзнание трябва да работи със Святия Дух. Първото е съзнание. Мога да попитам някой от вас, вярваш ли? О, да. Вярваш тук. Но как е със съзнанието по-ниско? Той, който движи парахода, не го движи този, който стои на капитанския мостик, а този, който е долу в машинното отделение. Понякога, когато заспим, влизаме в подсъзнанието и сънуваме. Сънувате неща, които сте правили, когато сте били будни. После, като се събудите, спомняте си какво сте сънували. На някои сънища си спомняте и след години. Така че една част от вашето съзнание е присъствала. Така ли е? Има и сънища, които въобще не помните. Подсъзнанието е спяло дълбоко и е останало далеч. Но подсъзнанието на виждащия не е там. Той е тук. Неговите очи са отворени и вижда. Бог дава на един човек дълбок сън, без сънища, на друг дава сънища. Ако ви кажа, сънувайте някакъв сън, не бихте могли да го направите. Но Бог поставя в църквата апостоли, пророци, дар за изцеление и така нататък. Вярно ли? Всичко е за изграждането на църквата. Павел казва, ако всички говорите на езици и влезе невярващ, няма ли да ви помисли за луди? Но когато някой пророкува и изявява тайните на сърцето, ще паднат на земята и ще кажат, да, Бог е с вас. Така ли? Според Евангелието ли? А Исус не е ли същия днес, както вчера? Можете да му вярвате, говорейки на езици. Можете да му вярвате чрез Святия Дух. Аз обаче му вярвам в цялата негова пълнота. Той е същия. Този Господ Исус не е мъртъв. Той възкръсна от мъртвите и днес е тук, на този подиум. Нека да ви благослови и да ви помогне. Вярваш, че е Господ Исус. Този тъмен дух още е над теб. То е нещо много сериозно. Ти се казваш Ева, а фамилията ти е Йорк и живееш в този град. Номера на къщата е 613 на 6-та улица. Вярно ли е? Иди си вкъщи и бъди здрава. В името на Исус Христос можеш да изпиташ, че си здрава. Бог да те благослови. Радвай се и бъди щастлива. Вярвайте, не дейте да се съмнявате. Словото казва, иди си и не се грешавай повече, за да не ти се случи нещо по-лошо. Неверието е грях. Пиенето, пушенето, хазарта, това не е грехът. Това е последствието от греха. Правите го, защото не вярвате. Исус казва, иди си и не дей повече да се грешаваш. Не бъди повече невярващ, за да не те сполети нещо по-лошо. Имайте вяра в Бога. Вярвайте му от цялото си сърце. Виждам, че светлината съпровожда жената там. Това тази ли е, която точно си отиде от тук? Сега се спря върху една цветна личност. Да, това е жената с болния стомах и херния. Ти вярваш ли, че Господ Исус те изцелява? Ти, с белия шал около врата. Ако вярваш от цялото си сърце, можеш да се изправиш и да приемеш изцелението си и да бъдеш здрава в името на Исус. Бог да те благослови.
Вярвайте в Бога. Вярвате ли? Ти имаш херния. Така ли, Господине, който си дъща? Ти си се молил сега. Господи, дай този мъж да заговори към мен. Вярно ли е? Ако е вярно, вдигни си ръката. Изправи се. Твоята вяра те изцели, брате. Иди в къщи. Исус Христос те изцели. Това е същият Господ Исус. Не е необходимо да сте тук на подиума. Трябва само да имате вяра. Само вярвайте на Бог от цялото си сърце и ще получите за каквото се молите. Исус Христос ще ви го даде, ако вярвате. Но трябва да имате вяра. Трябва да му вярвате от цялото си сърце и Бог ще направи да стане. Това е пациент. Прости ми, Господине. Вярваш ли от цялото си сърце? Да, малко си развълнуван, защото той е тук. Мисля, че не си тукашен. Идваш от Ричмонд, Вирджиния. Ти имаш рак на челюстта, в устата. Така ли е? Искаш ли да си отидеш здрав у дома? Приеми Исус Христос като свой изцелител и в името на Исус Христос да напусне този мъж, излез от него. Бог да те благослови. Иди си и вярвай от цялото си сърце. Какво казваш? Да, виждам те като млада. Много по-млада от сега. Ти страдаш от главоболие. Започнало е преди много години, преди около 25 години. Имала си силна вяра, молила си се за този час и ето сега си тук. Казала си на Бог в молитва, че ако се моля за теб, главоболието ще те напусне. Вярно ли е това, което казвам? Ти чу какво беше казано на това, но това не бях аз, мой беше гласът ми. Както и да е, беше ми показано млада жена или нещо подобно. Така ли е, както беше казано? Така е. Вярваш ли тогава, че това Бог го е направил? Вярваш ли, че Бог помага? Сигурна ли си, че Бог е тук? Момент, виждам и друго нещо. Млада жена стои до теб. Това е дъщерята. Точно си се канила да я посетиш в Индиана. Живее в Ричмонд, Индиана. Мъжът й е проповедник и тя ти е написала писмо да не ходиш там, защото ще съм тук. Така ли е? Изцелена си. Можеш да вървиш по пътя си. Бог да те благослови, сестра. Така че само вярвай. Имайте вяра в Бога. Исус Христос е същият, вчера, днес и завинаги. Имайте доверие и вярвайте. Бог да ви благослови, скъпи цветни хора, които сте радостни тук. Той винаги иска да помогне, ако вярвате. Помага на тези, които са в нужда. Спомнете си за онази жена. Сега виждам Святия Дух там, в онзи ъгъл. Над една черна жена. Тя гледа насам и още се моли. Има тумор в гърлото. Вдигна си ръката. Приемаш ли изцелението си, госпожа? И тази жена, която е точно зад теб. Има тумор в рамото. Вярно ли, госпожа? Станете и двете с тумора. Двете цветнокожи. Исус Христос ви изцелява и двете. И двете можете да си отидете в къщи изцелени за слава на Бога. Вашата вяра ви изцели. Бог да ви благослови. Имайте вяра в Бога.
Не бъдете невярващи, а вярвайте, че всичко е възможно за този, който вярва. Амин. О, каква редица на вяра има в тази сграда! Може да се почувства как е пълно това пространство. Сега наистина сте в Духа Господен. Може всичко да се случи сега. Ти как се чувстваш, госпожа? Вярваш ли, че съм Божий пророк? Мисля, че пророк е проповедник. Нали не си мислиш, че съм от неприятеля? Вярваш ли, че съм от Бога? Ако приемеш, че е така, тогава мога да ти помогна. Той ми каза, че ако хората ми вярват и ако съм искрен в молитвата си, че нищо няма да може да се противопостави на молитвата ми. Така че не ви помагам аз, но Бог е този, който изцелява. Аз го попитах и казах, те няма да ми повярват. Той каза, ще ти се дадат две знамения, както на Моисей. Така ще ти повярват. И едното от тях е да се откриват тайните на човешките сърца. Ти не си тук заради себе си, макар че си нервна и преуморена, но той е заради болестта на детето ти. Това дете е болно. Лекарите са казали, че е безнадежден случай. Има левкемия. Така ли е? Довела си това дете от друг град, нали? Пътували сте от запад на изток. Идвате от планински край, от Пенсилвания. И градът ви е Чембърсбург. Така ли? Доведи детето тук. Мила, скъпа сестра, ако сега Господ Исус беше на това място, щеше да положи ръцете си на теб, смъртта щеше да отстъпи и ти би живяла. Вярваш ли, че съм в Неговото присъствие? Така че аз полагам ръцете си на това дете, вместо него. Благославям го и моля този демон да напусне това дете и в него да влезе живот, за да живее и да е здраво. Сатана, излез от това дете, чрез авторитета на Божията Библия, която е Божий дар, получен чрез ангел. Заповядвам ти да напуснеш това дете. Напусни го! Вярваш ли, че ще бъдеш пак здрава? Бог да те благослови. Бог да те благослови. Малко девойче с голяма вяра. Бъди здрава. Бог да те благослови, миличка. Върни се от дома. Вярваш ли ми като Негов пророк, като Негов служител? Вярваш ли, че Бог е близко чрез своя дух и че това, което сега става е от Него? От Исус Христос, нашия Господ. Не е от мен. Аз съм човек. Бог ми показва каква е нуждата ти в потвърждение, че съм Негов пророк, който стои тук и изявява истината така, както е казал на жената при кладенеца. Иди и доведи мъжа си. И тя отговорила, нямам мъж. Той казал, имала си 5. Тя казала, виждам, че си пророк. Тогава той обещал същия дух, който е бил в Божия син, да го изпрати в образа на Святия Дух, който да остане с нас до края на света. Вярваш ли това? И той сега знае твоите проблеми, така ли? Ти имаш болно сърце, вярно ли е? Нека станат всички, които са с болни сърца. Сега, вие всички можете да бъдете изцелени, независимо какво е страданието. Господи Боже, Ти познаваш силата ни, колко сме слаби и безпомощни. Обаче знаем, Господи, колко Ти си силен и сърдечните заболявания са такива, че нашите лекари нищо не могат да направят. Но Господи, кой е сътворил сърцето? Ти. И сега заповядвам на тази демонична сила, която вързва тези хора с това сърдечно заболяване, да излезе от всеки един в името на Исус Христос. Амин. Бог да те благослови, сестра. Сега се чувстваш иначе. Така отдавна не си се чувствала, нали? Да, хората знаят, че тук е бил нечист дух. Имала си лоша болест и се лежала. Сега всичко те е напуснало. Ти си изцелена. Здрава си. Вярвайте в Бога. Бъдете единомислени и имайте вяра. Ти как си, Господине? Ние не се познаваме, но Господ Исус ни познава и двамата, нали? Бог, който е сътворил небето и земята,
пребивавал в Исус Христос и е обещал да се върне и в нас, и че това, което Той е правил, и ние ще правим. Вярваш ли, че съм Негов пророк? Казвам го заради това, защото ангела Господен ми каза, че трябва да направя така, че хората да ми вярват. Ако не ми вярват, тогава ще ми бъдат открити тайните на сърцата им и после ще трябва да ми вярват. Ти обаче вярваш. И причината за това е, че сам си проповедник на Евангелието и си тук поради една добра причина. Ти не си болен, на теб ти е необходимо, ти искаш добро, старо съжаление за своята църква. Това го искаме всички. Да се помолим всички за старото съжаление. Всемогъщи Боже, който си сътворил небето и земята, моля всяка демонична сила в тази сграда да бъде разчупена, да се изяви мощта на Исус Христос. Господи, ние не сме поразени. Сатана, в името на Исуса ти заповядвам, излез от хората. Вие, инвалиди, станете от инвалидните колички, хвалете го всички. Lift your hands and keep praising God. Whatever you need now, receive it. Yes. Blessed be the name of the Lord.